Здравейте, уважаеми зрители! Стоп. Режем. Ела насам. Напреде. Малко вдясно. Я виж така. Така е добре. Така. Значи сбърка още на първото изречение на сценария. Я виж тук. Добре, тогава. Мене ще го остава сценария, няма как да знаете. Така, готови ли сме на 3, почвам. 3 и... Здравейте, уважаеми заинтересовани. Аз си знаех, че ще стане нещо... Си извиняваш, ама просто тази техника толкова е стара, че я дай право. Здравейте, уважаеми заинтересовани. Супер си, златна си. Малко по-силничко. Благодаря. Така, готови ли сме всички вече? Разбира се. Добре. 3, 2, 1, начало. Здравейте, уважаеми заинтересовани зрители на училищната емисия на Алеко ТВ. Днес сте с мен, водещата на емисията Йоана Калоянова, за да се прехвърлим в дълбините на нашето училище. Но сега, нека да отидем на малко по-удобно място. Ето в момента се намираме в нашия методически кабинет, където освен учителите, така и нашия ученически съвет се събираме доста често тук да обсъждаме различни идеи. Но нека сега да обърнем внимание на по-голямата част от училището, а именно да разгледаме нашите коридори и повечето кабинети. Сега ще се прехвърлим в един от многото компютърни кабинети, които има в нашето училище. Нека да видим. Това е една от компютърните зали. Нека погледнем как работят учениците. А сега за момент ще паузираме училището и се включим пряко от Испания. Така, здравейте, в момента се намираме в Испания, в Севиля. Намираме много нови места. Ходихме чак до Гибралтар, което е на британска земя. Покачваха ни се маймуни. Бяхме на колко ли метра надморска височина. Беше страшно. И това цялото ни пътуване е организирано от нашите успешни Еразъм проекти, които организират освен нашите учители, така и с помощта на нашите ученици. Тук научаваме много неща. Също така утре ще посетим училището в Севиля. Много сме развълнувани. Това също е плюс да кандидатствате при нас. И продължаваме с нашето пътуване и ще се включим обратно в нашето училище. Ето ни обратно в България и сега ни предстои да разгледаме физкултурния салон. Ето сега се намираме в физкултурния салон, където се провеждат часовете по физическо възпитание и спорт. Също така се провеждат и много състезания по футбол, баскетбол и волейбол. Ето сега ще ви покажа нещо. Видяхте, че освен часовете по физическо се провеждат и състезания. Сега ни предстои да разгледаме кабинетите по биология и химия. Да видим какви интересни неща се намират там. И ето ни сега в кабинета по биология, където всички наши ученици се чувстват уютно в часовете. Започваме с първото нещо, което виждаме в стаята. След учители, разбира се, това е мултимедийната дъска, на която доста често се пускат образователни и научни видеа или презентации. Елате сега да видим какво има отзад. Както вече разбрахте, намираме се пред кабинета по химия и сега ще видим какво се случва вътре. Тук учениците с удоволствие правят опити и проекти. I feel so close to you right now.